Добър ден! Аз се казвам Весела Петкова, на 32 години от Пловдив. Искам първо да приветствам всички, които избраха да са с нас и да им благодаря, че отделиха от времето си, за да чуят една информация, която аз искрено се надявам да им бъде полезна и интересна. Искам първо да кажа няколко думи. Както всички знаем, алергиите са бича на 21 век. Все повече и повече деца страдат от различни видове алергии. Хранителни, кожни, предизвикващи храна, сълзене на очите и редица неприятни и понякога болезнени симптоми. Най-уязвими са децата. Техният неукрепнал организъм често пъти реагира с алергична реакция на иначе безвредни вещества – алергени. Алерген може да бъде домашния прах, млечния протеин, правена изкуствена текстилна материя, паленовия прашец и много други вещества, с които се срещаме ежедневно и не би трябвало да са заплаха за здравия организъм. Една от причините за поява и развитие на дадена алергия е слабия имунитет. Чакай да го намаля. Така. Слабия имунитет. Човешкият организъм има изградени и функциониращи системи и механизми за борба с различни болестотворни агенти, в това число и алергени. Ниският имунитет обуславя по-голямата податливост на организма към болести и алергии. Грипните и Освен алергиите, грипните и простудните състояния са често явление при децата. Много родители се страхуват да пуснат децата си на детски ясли именно заради това, че боледуват често. Една седмица на детска градина и 3 седмици вкъщи да се лекуваме. Звучи ли ви познато? Аз съм майка на 2 деца и непрекъснато общувам с други майки. Това е най-честото им оплакване, особено през зимата. За щастие, аз открих начин да предпазя моите деца на 1 година и 3 месеца и на 6 години. Давам им витамини. Някой ще каже, браво, откриваш топлата вода. Да, но тези са различни. С радост мога да кажа, че децата ми не боледуват често. Ако това се случи, всичко минава много леко и бързо, без да се налага да давам антибиотици. В тази връзка искам да предложа на вниманието на всички майки, които искат да дават на децата си най-доброто, 100% натурални витамини, изработени чрез най-модерните технологии от френския концерн Аркофарма, известен като най-големия за производство на натурални и фитопродукти. Витамини, микро- и макроелементи, произхождащи от природни източници, което прави усвояемостта им до 98%. И за да научите още за детските витамини на компания Vision, искам да представя една жена, която аз лично много уважавам и ценя. Една жена, която е истински професионалист, която се занимава и работи в областта на здравословното хранене. Тя е доцент биолог и се казва Капка Павлова. Добър вечер, т.е. добър ден. Аз искам да приветствам всички ви с добре дошли в стаята, настоящи и бъдещи майки. И да, нашата тема днес е здравето на децата ни. Сезонът е такъв, че всички ние, отговорни майки, трябва да се погрижим за здравето на децата. В септември месец и всички се постарахме да закупим всичко, което е необходимо, като учебници, като дрежки, да изпратим децата си в училище или в детските градини, в детските ясли. Но всъщност истинската грижа наистина е здравето за децата. И Веси каза, да, децата ни боледуват. Това е причина сериозна да не ходят на градина или ние самите да не можем да ходим на работа. Моята история всъщност е точно такава. Аз така се срещнах с компания Vision, чието продукция ще представим днес. Моето дете страдаше от алергия и по-късно ще разкажа неговия резултат и това, което всъщност ние успяхме да постигнем с продукцията на компания Vision. Сезона е такъв, че трябва да се изгражда имунитета, трябва да формираме имунитет. Общо взето, хората, статистически доказано е, че
в този период на годината имат около 30% имунитет. И с такъв имунитет малко трудно е да се справяме с инфекциите, с всичко, което предизвиква смяната на сезоните. Необходима ни адаптация. Адаптация към бързата промяна. И при децата нещата са още по-сериозни. За това, защото те фактически в момента сега формират своя имунитет изобщо. И за това необходима и правилна грижа е тяхното, т.е. да се грижим за тяхното здраве. И нека да го направим с правилните средства. Защото на пазара има много продукция, как да се ориентираме в това огромно море, как да изберем най-правилното. Аз сега ще се опитам да ви помогна. Компания Vision съществува на пазара вече 14 години и тя има първия свой детски продукт, който се нарича LifePak Junior, практически вече от 14 години. От 3 години насам тя допълни тази серия детска с още 6 продукта. И като цяло те стават 7. Тоест един основен LifePak Junior и още 6, които са в синхрон. Те са в симбиоза, допълват се взаимно и благодарение на това изграждат физическото, психическо и интелектуално здраве на децата. Аз сега ще поговоря за всеки един от тези продукти по-отделно. Казвам, основният продукт, базата, върху която всички трябва да стъпваме, това е LifePak Junior. Той е витаминно-минерален комплекс, който наистина е доказал във времето си своята ефективност. Той е награден от ЮНЕСКО за най-добър витаминно-минерален комплекс. У нас в България той е регистриран 2000-та година и номера за неговата регистрация е 00436 от 2000-та година, съответно от Министерството на здравеопазването. Казвам го не случайно, защото много продукти на нашия пазар, напоследък знаете, нямат такива регистрационни номера. И този продукт той се произвежда по най-висша технология, която се нарича криодробене и тя представлява мигновено замразяване на суровините, което запазва тяхната ефективност, тяхната цялост, запазва тяхната биоактивно свойство. Това се дължи на факта, че т.е. по същата технология се съхраняват и сперматозоидите за инвитро пложене, а след това знаем, че се раждат здрави деца, които носят непроменена генетичната информация на своите родители. Така ценното от растенията се запазва. И тази технология е такава, че нашия организъм и детски организъм може да усвоява почти на 100% всичко ценно от растенията. Този комплекс представлява комплекс от витамини и минерали и именно в един невероятно добър баланс. Той е всичко, което е необходимо за растежа на децата. И той е в такъв добър баланс, затова именно е награден продукта. Освен това, всички продукти, които излизат от завода-производител Аркофарма Франция, съвместно с дъщерен завод Нутрифарма, минават под сертификат GMP, т.е. добра производствена практика, а това е един сертификат, който гарантира, това е международен сертификат, който гарантира качеството и ефективността и безопасността на продуктите. Нещо, което е много важно за всички нас като родители, пък и за нас възрастните, когато приемаме този продукт. И в детството и юношеството са най-активните процеси на растеж и на развитие въобще в детския организъм. Тогава има най-много необходимост от белтъчини, от мазнини, от въглехидрати и от най-важното витамини, микро и макроелементи. Благодарение на това всъщност имаме правилно развитие. И този продукт е създаден за всички бременни жени и за деца до 12 години. И той удовлетворява всъщност всички потребности на детския организъм от необходимите микро- и макроелементи, които се явяват дневна порция здраве, дневна доза, от които се нуждае всеки детски организъм. Като цяло какво прави продукта LifePak Junior? Той нормализира обмяната на веществата, той укрепва имунната система и дава една невероятна хармония в развитието на всички системи в детския организъм. Добавя това, което на него е необходимо, за да расте правилно. Има общо укрепващо действие, има антиоксидантно действие, има антианемично действие, имуномодулиращо действие, нормализира всички процеси на съдова проницаемост, има
чистещо, т.е. детоксикационно действие, има противоконвулсионно действие и антиалергично действие. И большинството от резултатите, всъщност, които ние получаваме при ползването на серията детски продукти, се дължат именно на него. И аз винаги казвам, че това е един базисен продукт, който е необходимо да се ползва от всички деца във всички възрасти. Както вече уточнях, за бременните майки също. Много е важно, когато, в зависимост от възрастта, точната от килограмите на децата, се определя точното количество. То е между 1 или 2 дръжета, в зависимост от възрастта. Сега ще минем към този красив детски комплекс, който е от 6 продукта. Това са изключително вкусни 6 продукта, които са съобразени с всички изисквания на децата. Ние знаем колко капризни са те и когато нещо не им харесва, те просто не искат да го ядат. Затова те са направени с такива вкусове, че да привличат децата, да си ги искат самите деца. Аз лично съветвам всички родители да имат тези продукти в дома си и децата са много, много умни. Те инстинктивно избират това, което на тях е необходимо. И понякога на тях са им вкусни и те искат рибките, да речем, в следващия момент искат другия продукт, била и с ягодов вкус. Различно. Но аз сега ще разкажа за тяхното действие. Първият продукт е Be Strong или Бъди силен. Секунда. Това е продукт, който представлява, вие виждате тубички, в които има невероятно вкусен крем като течен шоколад. И това е продукт, който съдържа изключително полезния витамин С, съдържа маточно млечице, съдържа Б витамините B1, B2, B6, D3. И сега ще обясня каква е разликата с много други подобни продукти, които са на пазара въобще и които съдържат подобни съставки. Be Strong съдържа пчелно млечице. Пчелно млечице аз обясних, че и казвам, че има и в аптеките, има и в много други продукти, които се произвеждат, които го съдържат. Той обаче е в една такава суха форма. Тук, чрез технологията криодробене, която обясних преди малко, той се съхранява в живо състояние. И всъщност това е неговата сила. Той по този начин се съхранява и така се защитава всичко ценно в пчелното млечице. Обикновената пчела живее между 4 до 5 дни, а пчелата майка, която храни именно с пчелно млечице, живее между 5 до 7 години. Представете ли си каква сила има това пчелно млечице? В него има 22 аминокиселини, а в майчиното мляко, в женското мляко, има 23. Само една аминокиселина в повече. Това е силата на този продукт. В това състои неговата сила, защото той съдържа изключително ценните незаменими аминокиселини. И сок от арцерола, това е другата съставка. Това е едно растение, което расте в Барбадос и в Индия и е известно като така наречената тропическа череша, ако търсите сведения за него повече. Той всъщност е изключително богат на витамин С. Плодовете са богати на витамин С. И ние знаем, че един от основните богати на витамини плод, това е лимона. Витамин С в лимона има 57 мг на 100 грама плод, а в ацеролата е 1678 мг. Може да си представите колко пъти в повече. И в това е и силата на този продукт. Той е невероятно ефективен тогава, когато настъпват трескави състояния. Тогава, когато виждаме, че нашите деца започват да се разболяват. Когато почва да ги боли гърло или някакви други стомашно-чревни неразположения. Буквално една такава тубичка изядена за час може да подобри състоянието на децата. По принцип се приема профилактично, в зависимост от възрастта, една тубичка на седмица или 2 тубички на седмица и това е една буквално имунна инжекция. Така поднесен по този начин детски организъм може да мобилизира силите и да се предпази от заболяването, което настъпва. Следващия продукт е Be Big или Бъди голям.
Това е също продукт с много интересен вкус, много обичан от децата. Той се дъвчи, представлява едни такива малинови таблети, които се дъвчат. И той е изключително важен продукт за растежа на децата. Съдържа много важни витамини, съдържа калций, който е необходим за растежа на зъбките, на костите, за правилното формиране на костната система. И най-важният елемент в този продукт е силиция. Той тук е като органичен силиций от екстракт от бамбук, от стъблото на бамбук. Всички знаем, че бамбука е едно от най-здравите растения. В Китай има мост, построен преди повече от 1000 години, който все още е здрав. Ако не достига силиций в организма, 76 елемента не могат да се усвояват правилно или се усвояват неправилно. Калций пък е основа за формиране на костите. Силиция за оформяне на меките тъкани, за сухожилията, за стените на кръвоносните съдове, стените на стомашно-чревния тракт, за оформянето на сърдечните клапи, за хрущялите. Важен е и за изграждане на сухожилията и за жлезите с вътрешна секреция. Тоест, силиция е изключително важно условие за формиране на нормалното развитие на децата. При възрастните също той не достига и затова този продукт може да бъде приеман и от възрастни, особено от по-възрастните хора. А освен това, силиция прави кожата млада, прави еластична и това влажността се поддържа по-балансирано и по този начин това се отразява и на външния вид. Така, следващият продукт се казва Be-Smart, бъди умен или бъди съобразителен. Това е продукт, който скрит в един много интересен вкус, всъщност дава на детския организъм това рибено масло, което ние възрастните познаваме като едно нещо, което беше доста неприятно, когато ни го даваха на едни перлички, спомнете си детството, а той тук е с приятен плодово-карамелен вкус. И представляват рибки, които са за дъвчене, за смучене. И когато желето омекне, всъщност на езика попада рибеното масло, но то е наистина завуалирано и децата го приемат много, харесват го и за тях това е изключително голяма радост. Тоест те с радост приемат продукта. Той съдържа рибено масло и това е основната съставка. Всъщност са омега-3 киселините, масните полиненаситени киселини, които в нашия организъм не се синтезират, детски организъм не се синтезират. Принципно те не достигат, дори и при възрастните, и при децата също. Това е масло, което е изключително отговорно за формирането на клетъчните мембрани, т.е. за пропускливостта на хранителни вещества и съответно за изчистването на клетките, т.е. за освобождаването на токсините. Или една своеобразна митница. Това представляват мембраните. Благодарение на това всички процеси на обмяна на веществата в детския организъм протичат на клетъчно ниво, протичат правилно. И това зависи основно от омега-3. Масните киселини. От тях зависи особено състоянието на нервната система, на сърдечно-съдовата и на ендокринната система. Така че този продукт допълнително подобрява зрението при децата, състоянието на черния дроб, на кожата, на косата, способства да се подобрява когато децата са вече ученици, пък и в детската градина. Обучителният процес, по-правилно да се развива паметта, да се усвояват знанията и да се концентрира вниманието. Днес децата ни са невнимателни, не са концентрирани, не могат да се съсредоточат, именно защото не достигат тези полезни омега-3 киселини. А пък за възрастните, разбира се, те също са необходими и само ще отворя една скоба да кажа, че от тях зависи правилно състояние на кръвното налягане, на сърдечно-съдовата дейност, те снижават холестерола, т.е. премахват риска от атеросклероза и имат много мощно противовъзпалително и антиалергично действие.
в продуктите за възрастни, които има компания Vision, те също се съдържат, затова може да попитате хората, които са ви поканили, да ви насочат. BeSmart е много нужен продукт и той се приема, неговия курс на приемане е месец. Тоест един месец, след това може един месец да има да се почивка и след това отново. Но е хубаво поне през месец да се дава, защото тези омега киселини ние можем да набавим единствено от рибите. И то от не всички риби, от специални по-такива дънни риби, от рибите, които растат, които живеят в дълбоки води, това са сьомговите риби, затова есетровите риби, а всички ние едва ли можем да осигурим на децата си в рациона ежедневно ползване на такава храна, консумиране на такава храна. Следващия продукт се казва BeChocolate и това е един подобен на LifePak Junior, за който аз вече говорих продукт, с малко по-различен какао вкус, по-сладък и като баланс на витамини и минерали обаче подобен. Той съдържа декстроза плюс цялата гама витамини и микро и макроелементи, витамини и минерали, подобни на LifePak Junior. Декстрозата е съставка, която гроздова захар, която се явява главен източник за енергия на клетките и това е най-простата и бърза форма всъщност да се получи енергия. Затова продукта се нарича Бъди бодър. И допълнението към него, към декстрозата, витамините от групата Б, например, които предпазват децата от уморяемост, от раздразнителност, дават възможност те ежедневно да бъдат концентрирани в училище и да понасят натоварванията, които имат, защото всички знаете колко е важна адаптацията на децата към учебен процес и въобще към дневните нови форми на дневен режим, защото всичко това се явява стрес за организма. И благодарение на този продукт те са издръжливи и в същото време това не засяга и не касае пагубно тяхната нервна система, което съответно не води до изтощение като имунитет и съответно предпазва децата от болести косвено. Това е продукт, който съдържа и достатъчно количество витамин С и много големи други източници, сериозни на антиоксиданти. Това защитава децата от сърдечно-съдови заболявания, от онкология. И това, онкологията е дума, която не бива да ни плаши. Просто ние трябва да профилактираме, не да се страхуваме от нея. И знаете ли, всъщност, благодарение на тези продукти, аз не случайно засягам няколко пъти темата за сърдечно-съдови заболявания, намесваме онкологията, говорим непрекъснато за наднормено тегло, говорим непрекъснато за нов риск при децата, т.е. за по-голям риск от диабет. Защото децата ни не се хранят правилно, защото децата ни имат достатъчно стрес и това са двата основни фактора, които могат да отключат такива заболявания в ранна възраст. Сериозни заболявания, които да променят тотално живота на децата в бъдеще. Затова наистина продуктите са много нужни в днешно време. Това е една защита, която вместо да се страхуваме наистина, по-добре да ползва децата и да няма страх от тези заболявания. Следващия продукт се казва BeWise и това е изключително вкусен продукт под формата на ягодови таблетки, розови ягодови таблетки. И моето наблюдение е, че децата като че ли първо се насочат към него, когато имат пред себе си отворена кутия, в която има всички детски продукти. Той има страхотен аромат. В него всъщност също се съдържа декстроза, т.е. тази гроздова захар, която дава бодрост, която дава добър тонус. И всъщност тя е източник на енергия. В него има допълнително B1, B6, PP, D3, витамин С, витамин Е, бета-каротен, има магнезий, има желязо, има селен, цинк, хром, манган, селен и може би най-основният продукт йод. Но първо за цинка да кажа.
Цинкът и селена се явяват много важни антиоксиданти. Цинка отговаря за интелектуалното развитие на децата и ако той не достига, интелекта се снижава на 20-30%. Тоест, ако децата получават ежедневно достатъчно цинк, това поддържа капацитета на тяхната памет. И допълнението или основният продукт, аз казвам тук е йод. Когато йод не достига, той участва в формирането на хормоните на щитовидната жлеза и ако той не достига, в бъдеще се развива всички тези болести и автоимунно заболяване Хашимото и болести на щитовидната жлеза. В България статистиката е много страшна и вие виждате на слайда. 60% от децата в Източна Европа страдат от дефицит на йод. И това е страшно опасен симптом, защото наистина води до нарушаване на много функции и до неправилно физическо и психическо развитие на децата. И йода в продукта Билайс е натурален и може напълно да запълни този дефицит и да даде гаранция за бъдещото формиране на правилно психическо и физическо развитие у децата. Ако в бременността този продукт е препоръчителен и при бременност да се ползва, когато при бременната не достига йод, има опасност да се родят глухонеми деца или деца с неправилно умствено развитие, или пък деца с много малък кръст. И разбира се, дефицита на йод, съответно в бъдещото поколение, пречи за хармоничното развитие. Вие чухте какви могат да бъдат последиците. Затова Билайс е наистина основен продукт, който влиза в развитието при децата, в детски организъм. Следващия продукт се казва LifePak Junior Be Healthy. И не знам как да ги степенувам, аз за всеки продукт ви казвам и той е вкусен, и той е още по-вкусен, но Be Healthy може би е един от продуктите, от детските продукти, на които и възрастните не могат да устоят, защото той в себе си съдържа само два основни компонента. Това е витамин С и прополис. Витамин С, таблетките имат приятен вкус на лимон и на портокал, на цитруси и витамин С, знаем всички, че е основният антиоксидант. Той предотвратява такива възможни вирусни състояния. Има много мощно мобилизиращо за организма по отношение на имунитета действие, а прополис пък това е пчелен продукт, който представлява смолисто вещество, добива се от цветовете, пчелите го добиват от цветовете и когато, знаем всички кошерите, пчелите го използват за да запушват дупчици и да се пазят от проникването на инфекции, проникване на бактерии, на вируси, които да причиняват болести при тях. И всички продукти, за които аз говорих, основно поддържат, подкрепят имунитета и формират имунитета. А този продукт директно има силно антисептично действие. Тоест, той се явява допълнение на всички останали, защото смучайки тези приятни таблетки, ние има локално действие и при борбата с състоянието на заразите, на вирусните и бактериалните инфекции. Много вкусен продукт. И когато той се използва, да речем, на всеки час да се смучи на такава таблетка или да се схрусква, както иска децата, по-добре да я смучат, това наистина може да предотврати сериозни инфекции. И той също би могло да бъде една такава имунна инжекция. Допълнение към всички останали продукти. Това са продуктите от серията LifePak Junior. Няма по-основен, няма по-малко вкусен. Всички те са безкрайно нужни, много вкусни, много приятни. Да, когато могат да се ползват всеки един от тях по-отделно, могат да се ползват и в комплекс. Аз казах, че моят съвет е всички майки да имат в къщи продуктите и децата сами да посягат и да вземат, защото продуктите са натурални, няма възможност, няма опасност от предозиране, няма опасност от такава
каквато има при синтетичните витамини. И тук ще спомена каква е разликата с синтетичните витамини. Разликата е следната. Всеки синтетичен витамин представлява синтез на такъв от природата. И най-често той не може да бъде синтезиран в точната формула, защото съществуват в природата биофлавоноиди, т.е. това са едни такива, така на достъпен език да го обясня, неща, които не могат да бъдат синтезирани. И те са връзките между основните витамини. Те са комбинацията и синергизма, в който те действат, природните витамини. Това няма възможност да бъде синтезирано по химичен път. Затова най-често синтетичният витамин, например витамин С, представлява просто един изомер от истинския. Истинския в природата има 7 изомера, а синтетичният има само един. Нашия организъм успява да усвоява тези синтетични витамини само 5%, което е изключително малък като процент, за да има ефективност от тези витамини. Дори напротив, химичният синтез носи в себе си други вещества и поради това, че те не се усвояват, те могат да затормозят организма. Затова, например, се получават камъни в бъбреците, затлачвания на червата. Т.е. прекомерната употреба на химически витамини води до нежелателни странични действия в организма. И дори да мислите, че те не са лекарство, напротив, те се явяват точно, т.е. организма ги приема като мъртва материя, приема ги точно така, както би приело едно лекарство. Затова с химическите витамини се внимава. Затова те се пият 10 дни и след това се почива. Просто организма има нужда от разтоварване. А в нашия случай това е природата. Ние даваме почивка на децата си от ядене, да речем, на портокали или на ягоди или на череши, на каквото и да било. Аз смятам, че с този отговор давам достатъчно изчерпателна информация за това каква е разликата между природните и синтетичните. И наистина не бива да се страхувате от натуралните витамини, когато те наистина са такива натурални. А за това в нашия случай гарантира и това е доказано и с технологията, и с клиничните изпитания, които са направени. Аз тук в момента не мога да покажа всичко. Не мога да покажа цялата информация, но ние разполагаме с клиничните изпитания на тези витамини във времето. LifePak Junior има 10 годишни клинични изпитания. И благодарение на тези изпитания, на това, което е доказано и постигнато от лекарите в съответните лечебни заведения, те са вписани в учебник за специалисти, за педиатри, който е учебник по детски инфекции. И там те са препоръчени като диета, т.е. като режим на хранене, който допълва основното хранене на децата. При различни възрасти дадени са дозите и разбира се, там са дадени инфекциозните заболявания, най-честите инфекциозни заболявания, като коклюша, като ангината и други. Няма да ги изброявам в каква форма и как точно трябва да бъдат прилагани детските витамини и там даже са включени и някои продукти от тези, които са от сериите за възрастни. И стотици резултати всъщност има от ползването на продуктите и ние тук ще покажем само някои от тези резултати. Ще видим резултат на дете, което е от алергия. Всъщност това е моята дъщеря, вече пораснала. Но когато ние започнахме да ползваме продуктите, когато тя започна да приема LifePak Junior, беше на 10 години. От 2 годишна тя имаше алергия. Алергия, която се изражаваше в кашлица, кашляше непрекъснато, като на моменти имаше пристъпи. Това налагаше ходене и постъпване в болница, защото дишането е нещо много страшно и когато не можеш да си поемеш дъх, когато имаш пристъп, е страшно, просто страшно. И аз като родител наистина не спирах да търся начин, не спирах да търся средство, с което да помогна на детето си. Така срещнах витамините на компания Vision. И буквално още първите 3 месеца ние имахме резултат. Кашлицата стана с много по-лек характер, по-рядко. И принципно тя не получи нито един пристъп през тези 3 месеца. До 1 година алергията изчезна напълно. Алергията беше към пух пера, към домашен прах, към плесени и гъбички. Домашни такива плесени. След това, сега ще видите един резултат
на едно дете, което майката, докато беше бременна, ползваше непрекъснато LifePak Junior, основния, плюс серията LifePak Junior, за които разказах, и детето е Димана, роди се здрава. Днес просто я показваме на слайд, защото това е дете, което расте без никакви проблеми. Това е дете, което беше много спокойно като бебе. Аз го познавам, той расте пред очите ми и знаете ли, това дете сега в август месец за втори път беше в Русия, като натоварването, на което е подложено, всъщност ние възрастните се уморявахме, детето преживяваше всичко това и беше усмихнато и беше щастливо. Тя не боледува, не пие никакви антибиотици, въобще принципно, дори трескави такива състояния няма. Расте с LifePak Junior. И ето един невероятен резултат на едно кожно заболяване, за което медицината твърди, че няма лечение. Аз тук не говоря за лечение, аз говоря за правилно хранене на клетъчно ниво. Това е витилиго, може би някой го опознават, виждате петната. Това дете само няколко месеца приемане на цялата серия LifePak Junior, виждате резултата на втората снимка вдясно. Кожата е напълно изчистена. Кожните заболявания са ние от най-упоритите заболявания. И за това заболяване наистина се твърди, че няма лечение. Аз мятам, че всеки човек може да направи изводи от снимките, които вижда. Резултати има много. Днес няма да коментираме конкретно резултати. Те могат да бъдат тема на други наши следващи конференции. Но това, с което аз искам да мина към финал, е наистина съотношението между цена, качество и ефективност. Аз не знам точно колко струват едни, според фармацевтите, хубави детски витамини. Аз ви казах каква е разликата с синтетичните витамини, каква е разликата между синтетичните и натуралните витамини. Аз мятам, че когато качеството е такова, че да не носи никаква вреда от витамините върху детския организъм. Когато ефективността е толкова висока, цената практически оправдава средството. Или една цена, която е приблизително, да кажем, 30 лева на витамини в аптеката и която усвояват просто само 5%, и витамини, които струват почти толкова, но са натурални и се усвояват 100%, аз мятам, че всеки разделено на дневна доза, на дневен прием, може да направи разлика в усвояването, в ефективността и в цената. И естествено, че предимството е в натуралната продукция и по отношение на цената, и по отношение на ефективността. И сега искам да ви дам няколко насоки, върху които да помислите. Те касаят здравето на нашите деца. И това са следните въпроси. Отговорете си на тях и ако имате, макар и малки съображения, потърсете специалист, потърсете човек, който ви е поканил, който ви е предоставил тази информация или ви е изпратил тази презентация и поговорете за това, което е проблем в здравето на вашето дете. И въпросите са следните, върху които давам така възможност да помислите. Боледува ли често вашето дете от настинка, от ангини, от грип? Проявява ли вашето дете алергия към нещо? Каква е психиката на вашето дете? То превъзбудено ли е, спокойно ли е, вяло ли е? Налага ли се често да водите детето си на стоматолог? Има ли детето ви проблеми с храненето? В какво се изразяват те? То е злоядо, яде повече сладкиши, яде само определен тип храни и не яде плодове? Пие ли детето ви достатъчно вода? Яде ли достатъчно плодове и зеленчуци? Ходи ли детето ви редовно по голяма нужда? Оплаква ли се от главоболие? Оплаква ли се от болки по тялото, по оставите, мускулите? Приема ли, т.е. спортува ли детето ви? Засяда ли дълго време пред телевизора или пред компютъра? Това са точките, върху които си струва да помислим като родители, да помислим върху това как
какво здраве осигуряваме на детето си, защото не забравяйте, че тези години, когато той е бебенце, след това годините, когато той е на около 6-7 години, когато тръгва в училище, и годините на пубертета са най-важните години върху формирането на въобще на здравето на един човек. И точно тези години са, казвам, когато е бебе, 6-7 година и годините за пубертета са определящи за здравето, и те са точно тези, в които един детски организъм трябва да приема всичко, което е необходимо. А всичко, което е необходимо, е не само храната, която ние даваме и която се стараем, а това, което не достига в храната. И това са 91 микро-макроелементи, от които храната е все по-бедна и по-бедна. Защото статистиката казва, че ако една ябълка преди 100 години е имало всичко, което е било необходимо, преди 10 години процент е намалял 70%, а сега има 10% от това, което тя трябва да съдържа. И дайте си сметка колко плодове и зеленчуци, в какво съотношение и количество е необходимо за да изхраним клетката на нашите деца, т.е. клетките на нашия организъм. И аз сега ви благодаря за вниманието. Ако има въпроси, аз ще отключа чата и може да ми задавате въпроси в следващите 10 минути. Благодаря ви за това, че подадохте тази тема като важна и като основна тема. Ако има други важни моменти, които касаят детското здраве и здравето въобще на възрастните, моля да ги подадете и сега тук в чата, и ще направим следващи конференции, на които да дадем отговори. Благодаря ви за вниманието. Ще пуснем музика и ще отключим чата, за да може да пишете въпроси, а и микрофона всъщност. Някой, ако иска микрофона, може да натисне бутона контрол и да зададе. Аз ви благодаря за вниманието. Благодаря и на Веси, която откри нашата презентация и която прочете, т.е. поговори за това колко важен е имунитета и защо при ниския имунитет получаваме тези проблеми пред децата си. Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен и много искам на всички да кажа, че ти си само за мене роден. Да, това не е шега. Защото знам, че другите момчета нямат носки на лолета, нямат своите сини очи. И сега ще ти призная, се попичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е шега. Когато с тебе отивам на кино, екрана стекла и с него си ти. И зная, пак ще съм твоя любима, защото мене сънуваш, нали? Да, това не е шега. Защото холивудските момчета нямат ризи на карета, нямат своите бели скопи. И сега ще си призная, се попичам да играя, ти си принца на моите мечти. Да, това не е. Ина, аз ще отговоря на твой въпрос. Вярно ли е, че в кърмата няма достатъчно количество витамин D, освен ако майката не приема допълнително? Знаете ли, витамин D е витамин, с който много трябва да се внимава.